са тук. Невидими. Сред нас. Небесните цивилизации. След едно десетилетие четирима астронавти ще се приземят на Марс. Те ще посрещнат смъртта си там, но преди това ще поживеят при температури от минус 133 до плюс 27 градуса по Целзий. Когато през 2012 година проектът Mars One бе представен, се появиха множество критики към него. Един от основните въпроси бе етичен. Как ще се изпращат хора на Марс без връщане на планетата Земя? Очаква се проектът да стартира през 2018, а приземяването на първите хора на Марс да бъде факт през 2025 година. Но как ще се осъществи предоставянето на кислород, вода и храна? И как ще се справят астронавтите с екстремните температури на червената планета? Но всъщност, най-важното, което човечеството очаква, е отговор на въпроса: имало ли е живот на Марс? Тази тема е толкова деликатна и съдържа в себе си изключително силно послание на духа, ума и човешкото желание за преоткриване на нови светове. Казвам здравейте и добре дошли на професор Филипов. Добър ден. Професор Филипов, коя е онази частица от човешкия дух, която толкова много ни кара да напуснем родния си дом и да търсим живот извън него? Аз мисля, че тази частица винаги е съществувала. Любопитството, колумбовството в човешки организъм, в човешкото познание. Човек винаги се е стремял да изучи това, което той не знае. Тогава, когато някога преди 550 години е тръгнал през океана, без да знае дали от другата страна съществува някакъв материк, той е тръгвал на едно пътешествие, което може би няма да се върне. Магелан, който е тръгнал да обикаля Земята по същия начин, не е знаел дали ще се върне. Всеки от тези откриватели, пътешественици, които са, благодарение на които ние знаем, че Земята е кръгла, ние имаме понятие за география, всички те са тръгвали с едната мисъл да разберат какво има там. И това, което ние в момента правиме, като се започне от Гагарин и се свърши и се продължи с тази експедиция до Марс, всички тези представители на земната цивилизация, те отиват с едната мисъл да откриват нещо, в Вселената, да направят път за следващите поколения в човечеството. Всеки от тях знае, че може да стане така, че няма да се върне. Екипажите на Колумбия, които загинаха, космонавтите руските, които изгоряха и се разбиха в Земята. Това са неща, които този колумбовски дух, той винаги ще съществува в човечеството. Но Марс, между прочим, това е една планета, която може би ние самите сме марсианци и винаги е теглила човечеството в хилядолетията. Тя е била винаги интересна за нас. С какво точно? За мен е много странно, защото червената планета, значи хората едва ли са виждали толкова драстично, че тя е червена звезда и че тя толкова винаги може да се свърже с... Защото Марс като понятие, това е римско понятие, свързано с войната. Но хората винаги са обожествявали Марс като нещо по-странно, като нещо по-изведено от другите звезди в небето. Две са звездите, които хората са гледали и са обожествявали, като земете Майите, земете Персите, това са Венера и Марс. Нещо има, което ни свързва с тези планети. Преди години, когато се откри метеорита в ледовете на Северния океан, Северния полюс, който се оказва, че е метеорит, изхвърлен от някога от Марс, ние фактически си задавахме въпроса, а не е ли живота на Земята дошъл оттам? Защото ние винаги сме считали, че живота се е самозародил на Земята, но сега вече горе-долу разбираме, че по всяка вероятност той е пренесен отвънка. Марс е четвъртата планета от Слънчевата система и аз тук съм казал, че тя е от тези планети, които попадват така наречената living zone, т.е. зоната на живот. Т.е. там температурите са нормални, колебанията са от минус 40, минус 50 до плюс 20 и така нататък, което горе-долу ние ги имаме тия температури на Земята. На Марс съществува вода.
На Марс съществуват ледени шапки. На Марс има климатични промени, т.е. климата се сменя. На Марс денонощието е 40 минути по-дълго от денонощието на Земята. На Марс е имало океан преди 4 милиона години, което ние в момента наблюдаваме и каньони и всичко това като канали. Само за една секунда спрете. Неотдавна ми попадна информация, която е базирана на изследване на човешките биоритми, които са за повече от 24 часа. Те са за 36 до 40 часа. Това е изследване на британски и руски учени, които авторитетно твърдят, че биоритмите на човека не са за тази планета, за планетата Земя. Значи, въпросът с биоритмите, аз няколко, преди много години съм се занимавал. Това, като подкрепа на тезата, или по-скоро анонс към тезата, значи, че може да, би сме нашли. Значи, искам да ви кажа, че само един от биоритмите, който е 28 дена, може би се пасва с така начиния ефект, приливен ефект на Луната. Това е така начиния емоционален биоритъм. Другите биоритми, които са свързани с физическо и с интелектуалното ни способности, наистина няма ги, не може да се вържат с биоритмите, които са с ритмите, да не кажем, които са природните ритми на Земята. Значи, ние ако сме пренесени от някъде и сме дошли, ние генно си пазиме, имаме в паметта си, в гена, тези ефекти, които са създали този ген някъде там в Вселената. Тоест, колкото и да той да мутира с милионите години на Земята, той винаги ще запази тази сянка на произхода си. Тоест, в този аспект аз считам, че ако това може един ден да бъде доказано. Но да се върнем на Марс. Вижте, Марс е изключително интересна планета, защото това ви казах. По всички вероятности там е съществувала природа, там има магнитно поле, което за разлика от което ще ни пази един ден от радиацията на Слънцето, защото ние живееме на тая планета Земя, защото всичко, което излита от Слънцето, се убира от магнитосферата на Земята. Ние фактически считаме, че тези каньони, това има оттечаща вода и то последните снимки на Маринър, който лети около, в момента около Марс, показва, че там има места, където доскоро е текла вода. Тоест, това не са стари каньони, там доскоро се стича вода. И ето ви... Тази вода, искам да задам уточняващ въпрос, тази вода със състава на земната или друга? Значи, малко по-солена. А. Така. Вижте, той при нас и при мъртво море, ако отидете, там, където се изпарила основната вода, и тя е много солена. Така че, това зависи от концентрацията на солите и концентрацията и количеството вода. Вие като изпарите водата, тя става много солена. Така. Но, вижте, значи, Марс е интересен по много параграфи. 60-те години, аз бях ученик тогава, бяха проведени няколко експеримента, свързани с поставяне на организми и растения от Земята в атмосфера сходна на Марс. Значи там има 94% въглероден двуокис, 1% кислород, има азот, има всички съставки, които ги има в земната атмосфера, само че пропорциите са съвсем други. Там има доста висока радиация от гледна точка на това, че магнитосферата не е толкова силна и се оказва. Почти всички зеленчуци, понеже те се нуждаят повече от азот и въглероден двуокис, те растат. Тоест, може всичко това да се произвежда. Но другото, което е интересно, че всичките тези членостоноги, да ги кажем, насекоми от типа на скорпиони, мравки, те издържат и радиацията и те могат да оживеят. Значи, скорпионите са оживяли, може би, по времето на така наречената гиба на динозаврите. Тоест, вижда се, че там, ако се пренесе вид от нашата Земя, т.е. такива насекоми, ние можем един ден да завариме огромни, защото там първо Марс е два пъти по-малък от Земята. И 10 пъти е по-малка масата. Т.е. теглото на всеко същество ще бъде 10 пъти по-малко. Нашия ръст се определя от нашето тегло. Т.е. ако там теглото на един скорпион, да го наречеме, е 10 пъти по-малко, т.е. скорпион може да стане с гигантски размери. Т.е. един ден ние да завариме огромни чудовища, ако случайно ги пренесеме. Т.е. това ни даде ни идеята, че Марс, ако дори няма живот там, защото ние в момента не знаем дали има, защото Викинг, когато 76-та година кацна на Марс, аз познах тогава Карл Сейган, който се занимаваше с тази идеология, с търсенето на живот, той търсеше живот по принципа на дишане.
Тоест, взимаше се почва от Марс и се пропускаше газова смес през почвата, за да се види, като премине тя, ако има някой вътре, дали е дишнал, дали е променил състава на този газ. Оказва се, че този принцип, който ние си го използваме за нас, и той не сработи. Но ние имаме други съмнения, че ние тогава много работи сме открили. Защото считам, че повечето от информацията, свързана с Марс, наподобява много на изследването на Луната. Значи, едно, че първо ние имаме голямата... За нас Марс е много странен от друга гледна точка. Две трети от всичките сонди, които са изпращани, американски, европейски и руски, изчезнаха по пътя. Т.е. те не сработиха. Значи, има някой, който пречи, нали? Да го кажем така. Нали? Да не сме сигурни. Аз съм участвал и нашия институт участвал на времето в разработката на така наречената сонди Фобос. Фобос 1 и Фобос 2. Целта на тези сонди беше да се облети и да се види какво представлява Фобос. И нашия институт тогава направи зрението на Фобосите, казваше се Фрегат, заедно с ГДР, бившото Германска демократична република. И едно от странните неща, че ние фактически единия Фобос го загубихме по пътя. Той изчезна, значи тръгвайки първия Фобос, някъде там по пътя се загубим. Но втория Фобос предаде 10-15 изображения от самия астероид, защото Фобос и Деймос са много малки спътници на Марс и те са по всяка вероятност прихванати астероиди. Показа 10-15 снимки и той изчезна. И ние всички се засмяхме и казахме, зелените човечета го взеха. Нали? Но факт е, че наистина тази процент на нещастие, които стават по пътя, може би на нас ни пречи. Може би нещо и става там, както се казва. И аз затова имам съмнението, че много от резултатите, които се получават дори сега, Curiosity, Opportunity, които са роверите, които ходят по Марс, Меринър, който обикали, прави детайлни снимки във връзка с това. Меринър, между прочим, търси място за кацането на бъдещата тая експедиция от 4 човека, one-way ticket, които ще бъдат. Значи всичко това нещо, аз мисля, че много от резултатите, защото това, което ние сега разбираме около облитането на Луната, кацането на Луната, много от кадрите са крити, т.е. някои от нещата, които не са били удобни на агенциите или удобни на някои от хората, които управляват цялата тая научна информация, да не се получават до хората. И ето ви, значи в момента проблемът с Марс е това, да се кацне, да се види, да се разбере дали той дали има живот. Ако той няма живот в форми на живот, значи ние може да го колонизираме по нашия си начин на Земята. Тоест да пренесеме. Наскоро беше подготвена една сонда, т.е. следващият ровър, който ще кацне марсоход на Луната, на Марс, извинявам се за грешката, той ще има апарат за производство на кислород. Това е подготовка и за тая сонда, за тая експедиция, която ще лети. Защото този въглероден двуокис, който се намира на голямо количество в атмосферата на Марс, той може да бъде преработен и да се получава от него кислород. Тоест, отработвайки такъв един агрегат, значи там е 1% кислород на Марс, на Земята е 21%. Значи, ако ние създадем някой ден, кога аз ви казах в едно предаване, че на нас ни трябва 100-150 години, докато влеземе в така начината цивилизация, която управлява процесите в Слънчевата система, т.е. управлява планетата си, да говорим, значи ние тогава ще можем евентуално да създадем земеподобни условия за живот. Т.е. да създадем условия. Но тези 4 човека, които ще отидат там, ние сме длъжни от сега да се замислиме как ще им осигуряваме кислород, защото не съм сигурен, че те ще загинат директно или ние ще ги оставим там да измрат. Значи, сега в момента се проработва идеята как може да се създаде условие те да продължат да живеят, т.е. да функционират до пристигането на следващата експедиция. Значи, това, но рискът е много голям, тъй като, вижте, ако се повтори ситуацията с Фобосите или тези меринери и тези сонди, които изчезнаха около Марс, представете си, това са 4 човека в един космически кораб, никой не може ги спаси. Изчезва, губи се сигнал, никой не знае какво става. Тоест, когато аз тук... А къде е морала тогава в тази мисия? Сега това искам да ви кажа, че морала е под нулата. Не е ли това точно едно съизмерване с Бог, преди да си готов дори... Не, вижте, ако сложиме на кантар ситуацията, значи, от гледна точка на жертването в името на науката, нали, дава се някакъв процент, който може би има значение. Но
Дайте се върнем назад 50 години, когато излитат корабите Аполо за Луната. Има ли готовност човечеството да прибере космонавтите, ако стане авария около Луната? Аполо 13. Случайно. Аполо 13 влиза в една балистична крива около Луната, завърта се около Луната и в резултат на това, че попада точно в тази траектория, която е била необходима, без да има много големи корекции, се завърта и се връща към Земята. Да, стана. Но ако беше се завъртя и останала на орбита около Луната? Тоест, ние по същия начин. Да, сега казваме, че Америка тогава залагаше да покаже мускули на бившия Съветски съюз и да покаже, че тя е велика нация. Къде беше тогава морал? Когато ти отиваш и не знаеш, нямаш гаранция, че ще ги върнеш. Пауза и обратно в студиото с лекцията на професор Филипов. След едно десетилетие четирима астронавти ще се приземят на Марс. Те ще посрещнат смъртта си там, но преди това ще поживеят при температури от минус 133 до плюс 27 градуса по Целзий. Когато през 2012 година проектът Mars One бе представен, се появиха множество критики към него. Един от основните въпроси бе етичен. Как ще се изпращат хора на Марс без връщане на планетата Земя? Обратно в студиото с професор Лъчезар Филипов. За този етичен въпрос поговорихме. Вижте, значи, полета до Марс не е само страшното така начини one-way ticket. Значи, ние първо в момента, значи, една сонда, която тя много интегрирана беше. Руснаци, китайци, ние българите участвахме в Фобос Грунт, която не успя да тръгне за Марс. Значи, там имаше една апаратура, която се казва наша българска дозиметър, която трябваше да мери радиацията, която ще се натрупа, която се получи в космическия кораб по пътя от Земята до Марс. Значи, това е един от големите проблеми. Както и да се вардите, значи, тук на орбиталната станция, която лети в момента около Земята, тя лети първо на много ниска орбита, 300-350 км, така че тя е под магнитосферата основно и магнитосферата отхвърля радиацията от Слънцето. Тоест, те не са облъчени директно, въпреки че получават порция радиация. Но... Спрете. Сещам се, Игор Волк беше тук в това студио, мой гост. Той каза, ние никога не сме летели в космоса. Точно така. Нали не? Тоест, правилно съм го разбрал. Значи, това не е космос, това е около космос. Около Земята. Значи, космос е това, което е отиването до Луната. Затова се казва, когато аз ви казвам, че рискът за изпращане на хора до Луната е огромен, тъй като първо, никой не знаеше по време на този полет до Луната или полетите до Луната, няма ли да има суббуря на Слънцето и да ги опече, т.е. космонавтите в космическия кораб. Уж, значи, всичко било диагностирано, но искам да ви кажа, че ние в момента и сега не можем да прогнозираме бурите на Слънцето. Така че тогава не може да се гарантира дали няма да стане една суббуря и да ги опече по пътя. Да попаднат като в ядрен взрив. Така че ето това е единият проблем. Вторият проблем, който е изключително труден за полета за Марс, това е психологичния. Представете си, че 3 души или 6 човека, както се говори за официалния екипаж, който ще бъде, 3 месеца и половина да седат в едно затворено помещение, да имат еднообразен живот, да си гледат физиономите и така нататък. Тоест, той Big Brother сигурно няма да издържат и ще има психологични проблеми. Това се използва, това в момента се правят експерименти и на станцията МИР, а и така нещо е проведен голям експеримент на Русия, Америка и Европейската космическа агенция, който се наричаше Марс 500. Това е събиране на хора в една имитация на станция, които трябваше 500, които 500 дена живяха в една затворена среда. Всичко това трябва да се измери. Третия проблем, който е изключително тежък за полета до Марс, това е изхранването на космонавтите. Представете си, че тези космонавти трябва, никой няма да им докарва, както тук сега летат всеки месец по един прогрес и да се качва непрекъснато храна и продукти. Да. Тоест, почти този кораб трябва да влачи със себе си една влакова композиция от хранителни продукти. Ето и всичките тия проблеми. Да не говорим, че това, което трябва да каснат на самата планета, те трябва да имат възможността да продължат да живеят. Хранителни ресурси. Всичко това са едни проблеми, които те първа ще бъдат решавани.
Значи пътят до полета, който почти 10 години остава до тогава, ще бъдат решени. Значи, що се касае за генератор за производство на кислород се прави. А що се касае за бъдещата колонизация на Марс, това е... Значи, ако ние не намериме форми на живот, марсиански, и ако ние докажем, че там можем да произвеждаме това, което аз ви казах, че са правени експерименти, че зеленчуците могат да растат и може да се произвеждат, да се правят оранжери, които да започнат да произвеждат, защото оранжерите това са едни, първо една хранителна среда, второ това е генератор, естествен генератор на кислород и второ това е една, представете си, че можете да влезете след дълъг престой на една такава червена планета, една пустиня, да влезете в един оазис, да го речем, стъклен оазис, където птички ви пеят и зеленка, така горе-долу, психиката ви се разтоварва. А за кислорода? Кислорода може ли да нарасне до процент? Може, и може. Това са, как се казва, това е стратегията, да, това е стратегията за колонизация на Марс. Тъй като Марс, както е загубил атмосферата си, защото той преди, предполага се, че около 4 милиона и половина години е загубил атмосферата си, там на Марс има една голяма драга, един голям белек, който се предполага, че това е един астероид, който се е врязал в планетата и по този начин тая катастрофа е предизвикала изпаряването на атмосферата. Може би това фактически е станала причината за загубата на атмосферата и водата се е основно се изпарила. Проблемът с водата не е страшен, тъй като тя се добива. Там има шапки, има непрекъсто, ние ги наблюдаваме в сенчестите места, има вода, т.е. предполага се, че водата е влезла под повърхността на планетата. Другото, което е интересно за Марс, че ние, в крайна сметка, значи, погледнато реално, да, задавахте въпроса за моралната стойност, но, значи, ние на Земята трябва да мислиме, ако имаме проблеми някой ден, и ако имаме възможност да колонизираме, т.е. да се прехвърлиме на друга планета, защото това може би ни е заложено в гена. Както тези, които са дошли някога и може би са ни създали като Homo sapiens, може би ние... Защо ние да не сме това, а не да ни създават? В смисъл? Например. Ами защо така... Защо да не приемем, че ние сме всъщност марсианците? А не да бъдем създавани. Тоест, те идват и продължават да живеят тук. Да, между прочим, ние в момента... Което ние искаме да направим сега на Марс. Еми, това е, както се казва, това исках да кажа. Може би това ни е генно заложено в създаването, т.е. този път, който ние трябва да извървиме, да превърне, да се, ставайки космическа цивилизация, ние да пренесеме живота на друга планета. А нали знаете максимата, че човек рано или късно винаги се връща в дума си? Аз за това говорих в самото начало на вашето предаване. Загадката за това, защо хората, тези древни дагони, тези майи, непрекъсно се зирали и Марс винаги е фигурирал в всички календари, във всичките божествени истории на тези цивилизации, на тези зараждащи се цивилизации. Защото това са нискокултурни, но те са имали представа, че тая планета нещо свързано. Сириус, например, по същия начин. Защо те са обожествявали Сириус? Ето ви с въпроса. Значи това им е наложено, т.е. те са разбирали, че оттам идват, айде да ги наречем, боговете им. Но ето ви въпроса. Аз започвам да си фантазирам и според мен на Марс се е водела една галактическа война между различни цивилизации от различни галактики, защото тези разрушения, за които говорите на Марс, при положение, че марсианците са били високо развита цивилизация, те са можели астероида да го отстранят. Те са можели да го взривят дори. И цялата тази атака срещу планетата Марс е от цивилизация от друга галактика. И не напразно Марс е определен като войн. За тази планета се е водила война. Да, значи тук до някъде сте прави. Значи, там има изключително много неща, които ние наблюдаваме като пирамиди, като структури, които са наподобяващи това, което... А защо го отричат професор Филипов учените днес? Ай. Голяма част вижте, от тях. Да кажем така, ортодоксалната наука, която не е изгодна много работи, предпочита да прати всичко това, ние ще говорим на тая тема за лъжа наука, всичко това се слага в така наречената графа, всичко това са измишльотини, фантазмагори и така нататък. Това, значи ние кацайки на Марс, кацайки на Луната, откривайки там следи за нещо, което е било изграждано
структури, намирайки следи на някаква цивилизация, защото този въпрос за ядрената война наистина ще се постави един ден, защото ние имаме следи за ядрени войни и на нашата планета, които нищо общо нямат с нивото на развитие на цивилизацията ни тогава, в Индия, например. Тоест, ние тогава ще разбереме точно тая истина. Но тая истина в момента се замълчава, нали, под паравана, да не шокираме хората, да не им създаваме комплекси за малоценност, че видите, те са създадени от някой си там дошъл, нали, с големи очи, с голяма глава. Ето ви подхода. Защото до вчера религията каже така. Бог е създал човека, той е най-висшето същество. И в един момент се оказа, че това висше същество е създадено от друго висше същество. Нали така? Не точно така, професор Филипов, но ви предлагам в следващата ни среща с вас да поговорим и за това. Благодаря ви за лекцията Марс – бягство от Земята.